Ела го. Приятел. Кажи нещо за света. Какво за света? Света е безумие. Безумие. Докторе, а може ли под вода да влезе? Айде, Цецо! Айде! Айде, Цеци! Давай! Чакай! Давай! Това ще да е такова. Маяч! Фанал си го за задника да е. Браво! Браво! То тежко е. Закачал си го за задника. Гортай. Може ми се? Не дигай много. Две вратки и леко дръпване. Две вратки. Фанил, пастил стримата, бе. Много интересно. Дари и кони, спускат ще отиват. Той мали да пише от... Не, те ще ме преде. Преде с Пловдив и така до Въдица. Браво. Докторе, изгасна екрана пак. Вижда са. Екрана изгасна. Не би туна. Амбърджи. Браво, браво. Надуена. Ден 3. Ден 3. Ден 3. Пожелай нещо. Пожелавам много успех на всички колеги. Кирия след Кирия и само големи риби. Бия туна. Тя ще е фанал за... Това е паламут, бе. Паламут. Бонито, това е една от най-вкусните. Скип бия туна. Що са? Утопия. Мога ли да я подпия водата? Не. Не. Чудесен е, бе, това е, супер. Clean enough, guys, okay? Айде, пей се, пожелай нещо. Какво да ти пожелая? Ма за себе си пожелай, бе, имаме. Сме живи и здрави, много благодарен же. Виж това. Фана. Къде отиваме? Не знам. Да? Да ловим риба, предполагам. Вариш най-голямата. Дай Боже.
Ти наистина си познавач. А? Наистина си познавач. Дай возиш, почерпиш после. Как? Куба като отидеш. Не, аз тук мога да почерпя. Oportunite. Încă se vede salte, mă negătă, salte de 2 motori. Mă fie reacționă, și mă saltoane. Nu până un motor front, purim guante, să mai știți că W ogóle to aż to jest gasno. No da.